Здравейте! Вие гледате Светът и ние и затова Светът е по-близо до вас. Аз съм Евгения Танасова. Днес предаването ще бъде на европейска тематика и ще говорим за възстановяването на туризма на Стария континент. Ще разберете какви мерки взима Република Хърватска за съживяване на сектора. Това след малко. Германия ще изиска отрицателен PCR тест не само за влизащите в страната, а и за пътниците, осъществяващи транзитни полети през летищата на територията й. Негативният резултат ще се признава, ако е не по-стар от 48 часа. Сега вижте и другите водещи събития, събрани от Джанан Дорал. Парламентът на Нидерландия отхвърли предложението с искане за вот на недоверие на премиера Марк Рюте. До него се стигна, след като лидерът на опозиционната крайно дясна партия на свободата Герт Вилдерс обвини Рюте в лъжа. Премиерът тайно водил преговори за съставяне на коалиция и е коментирал възможни назначения, призна самия той по време на бурни дебати. Депутатите го лишиха от доверието си, но не подкрепиха провеждането на вот на недоверие. Според експерти, случилото се показва колко трудно ще бъде съставянето на коалиционно правителство в Нидерландия. Руски хирурзи извършиха успешна сърдечна операция в момент, в който в болницата избухнал пожар. Инцидентът се случил в град Благовещенск в далечния изток. Операцията вече била започнала, когато възникнал пожар и било невъзможно да бъде прекратена. Смелият екип медици се евакуирал от горящата болница едва след като състоянието на пациентът било стабилно. Оперираният е премесен в интензивно отделение в друга болница. Католиците в Германия посрещат Великден при строги мерки срещу COVID-19. От днес в Берлин е в сила забрана за вечерни събирания. Канцлерът Меркел многократно призова германците да си останат по домовете в празничните дни. Въпреки ограниченията, сред които и решение църковните служби да се излъчват онлайн, вярващи бяха допуснати до катедрала в Мюнхен за Разпети петък. Броят на миряните беше ограничен, а влизането в храма ставаше само след попълване на декларация. Франция влезе в поредно затваряне с още по-тежки мерки, обхващащи повече региони. Нашият сътрудник Никола Стойнов ще ни каже всичко, което трябва да знаем. Здравейте, Никола. Преди седмица говорихме точно и подчертахте, че французите затварят всичко, но не и училищата, защото това е инвестиция. Днешните мерки обаче затварят и тях. Какво се промени? Конкретно за училищата, добър ден, първо, разбира се, конкретно за училищата е това, че нарасна почти тройно от тогава броя на заразените. Това налага и затова и спирането на работата в, дори в цели училища. Така че сега мерките засягат и учениците от всички възрастови групи, като всички училища ще бъдат затворени за 3 седмици. Бих казал, че тук политически много добре бяха изиграни нещата, защото хем затварят сега училищата, хем обявиха двуседмична ваканция през този период за всички училища. През останалото време ще се преподава от разстояние, т.е. повечето ще се учат от вкъщи. А като се сложат съботите и неделите и този понеделник, който е веднага след Великден, всъщност излиза, че за повечето ученици около 7-8 дни ще бъдат учебните, които ще са вкъщи. Стига тези мерки да се запазят до началото на май, както беше обявено. Това е конкретно за училищата. Разбрахме също, че се ограничава движението на хората. От друга страна предстои Великден в неделя. Това ще попречи ли и на българските граждани да отидат да гласуват? Всъщност, генерално в цяла континентална Франция бяха наложени мерките, които преди това бяха три седмици по-рано бяха наложени в Париж и още и общо в 19 департамента. Президентът Макрон сряда вечерта каза, че специално този уикенд, въпреки че мерките влизат в сила в събота в 19 часа, ще бъде дава се толеранс точно заради Великден, защото страшно много хора ще пътуват до семействата си и така нататък. Конкретно от българите няма да имат никакви проблеми да гласуват, тъй като има специално разрешение по дипломатически път. Те могат да си извадят документи през интернет от страниците на Външно министерство и на българското посолство в Париж, така че няма да има проблем. Който искаш, може да гласува. Дори на места, отдалечени на повече от 10 км от дома му. Казвам 10 км, защото това е част от ограниченията по принцип. BBC твърди в един свой материал, че Франция е сред най-скептичните по отношение на ваксините страни. Имаш ли наблюдение върху това в един европейски контекст?
Имам наблюдения, да. По принцип французите са много скептични към ваксините изобщо и не, това не е нещо специфично свързано с COVID. Например, най-ярко доказателство за това беше едно изследване много мащабно на института Галап през 2018 година, което хвана 144 страни от целия свят. Оказва се, че французите са най-скептични не само в целия Европейски съюз, но и в цяла Европа. Една трета от французите не вярват в това доколко сигурни са ваксините, а пък 19% изобщо се съмняват, че те са ефикасни. Не просто се съмняват, а те не вярват, че са ефикасни. Причините за това са най-различни. Една от тях е, че по принцип французите не вярват много на властта, която и да била тя. Така че много често специалистите твърдят, че от това дали те смятат да си сложат ваксина или не, има пряка връзка с отношението им към правителството в момента. През 2009-2010 година, ако си спомняте, когато беше H1N1, във Франция имаше една много силна кампания за вакциниране, но се оказа, че този грип не е толкова тежък и още по-малко смъртоносен. Но тогава у хората остана впечатлението, даже много силно се натрапи, че тук са преплетени интересите на производители, на политици, както и на научни експерти. През същата 2010 година имаше и един скандал с препарата Медиатор, който причини смъртта на стотици хора. И въпреки, че той няма нищо общо с ваксина, тогава просто периода беше такъв и също останаха много силни усещания за политико-икономически интереси, за преплитането им. Това са част от причините. Освен това, французите смятаха поне доскоро, че големите епидемии в Европа са останали някъде далеч в миналото и са невъзможни. Има и още причини, но мисля, че това... Разбирам, прави достатъчно изрази. Разбирам, повече, защо те са така скептични. Благодаря за вашия коментар. Благодаря и аз. Няма спор, че туризмът е един от най-пострадалите браншове заради разпространението на коронавируса. Предстоящият летен сезон също едва ли ще бъде това, което мечтаят работещите в бранша и почиващите. Европейският съюз предприема мерки за безопасен и координиран подход, за да може постепенно да се възстановят мобилността и свързаността, веднага щом здравната ситуация го позволява. Да се подпомогне възстановяването на туризма и да се осигурят условия за по-устойчиво развитие на сектора в бъдеще. По тази тема разговаряхме с Виолета Станичич, ръководител на Бюрото на Европейския парламент в Република Хърватска. Здравейте, Виолета! Виждаме разрушителното въздействие на епидемията върху туризма. Продължава и на прага на новия, на летния сезон. Вероятно, бизнесът ще усеща това и в идващите години. Възможно ли е солидарно възстановяване и общи решения в рамките на Европейския съюз? Да, разбира се. И точно това търси в момента като общо решение Европейския съюз, най-вече чрез своя план за възстановяване, който предвижда, както знаете, около 750 милиарда да посрещнат челно удара, който нанесе пандемията на икономиката на Европейския съюз. Конкретните решения за всяка страна членка, след като получи, така да се каже, договорените средства за всяка една от тях, как ще бъдат разпределени и в коя посока, кой вид индустрия, кой вид от коя част от стопанството се ще подкрепят, това зависи от националните правителства. От тези 750 милиарда, аз мога да ви дам пример, Хърватия получава 6,5 милиарда. Днес беше много важно заседание на кабинета тук, след което имаха разширена пресконференция, в която обявиха 6 основни приоритета. Сфери, в които ще се разпределят тези средства, например, и в сферата, в която ще отидат над 50% от средствата, така нареченото народно стопанство, т.е. икономиката, действащия реален сектор, един от подприоритетните в тази област е туризма. Така че например, Хърватия, като страна членка на Европейския съюз, използвайки Европейския фонд за възстановяване, ще отдели сериозно внимание за възстановяването в областта на туризма с два приоритета – зелена транзиция и модернизация, дигитална транзиция. Защото иска не просто да запази туристическия си сектор, а да го модернизира,
да го направи още по-иновационен и още по-конкурентоспособен, включително и за времената, когато ще започне голямото връщане на пътуващите по света и най-вече в Европа. Гарантирането на безопасно пътуване ще ограничи и разпространението на вируса, но вероятно ще ограничи и пътуванията. Много хора все още нямат достъп до ваксини или пък имат причини да не могат да бъдат ваксинирани. Какво очаквате? Миналата седмица на своята пленарна сесия в Брюксел, депутатите в Европейския парламент имаха много сериозен дебат, свързан с така наречените дигитални пропуски или пътническите документи, с които живот и здраве след 3 месеца би трябвало да започнем да пътуваме по-лесно. Имаше изразени много мнения. Тези от вас, които са следили дискусията, знаят, че основният разговор беше, че, например, сектора туризъм, който е основен и генерира 10% от брутния вътрешен продукт на Европейския съюз, беше ужасно засегнат. И зелените пропуски трябва да направят възможно безопасното пътуване на хората, не само по спешни екстрени нужди, но и за да имат възможност да почиват някъде. Депутатите разговаряха за и поставиха някои много важни питания, които се занимаваха с това част от европейските граждани, които все още нямат достъп до ваксини, защото, разбира се, вакцинацията не е напреднала прекалено много и не е еднакво в различните държави да не бъдат дискриминирани. Тези зелени пропуски да дават възможност да се отчита фактора бързо тестиране, в никакъв случай да не се прибягва до карантини или карантините като решение само в крайен случай. Как ще се решава въпроса, да се решава по някакъв начин, всъщност въпроса с различните ваксини, някои от които не са одобрени и не се прилагат в европейските държави. И при всички случаи да се създаде от една страна своеобразен зелен коридор за хората, от друга страна, да не се нарушат основни човешки права и групи граждани, които не са имали достъп до ваксини, по никакъв начин да не бъдат дискриминирани. Отбеляза се и освен това, че има много важни въпроси. Колко време може да бъде валидна един такъв дигитален пропуск? Защото колко време има човек имунитет, включително когато има с медицинско свидетелство доказано, че има антитела, защото е преболедувал, или защото е вакциниран и преди колко време. Така че тези самите дигитални пропуски ще трябва да бъдат като живи организми, като тела, които ще могат да се апдейтват, информацията в тях да се обновява, за да бъдат, да кажем, актуални и коректни за някакъв период от време. Да. Много сложна тема. Депутатите настояват да се стигне до ясно решение най-късно до 3 месеца, т.е. поне до края на юни, те да влязат в действие, за да могат да освободят движението на стария континент за едни по-хубави и нормални 2 летни месеца. Да. Разговаряхме наскоро с нашата колежка Ели Юрукова от Белград. Тя ни разказа как там масово вакцинират хората с китайски и руски препарати. И това са хора основно от нашия, от Балканския регион. Имате ли информация, има ли позиция в Загреб, например, дали Хърватия ще приема туристи с такива ваксини? Дискутира ли са това? Обсъжда се, но по принцип не се обсъжда в негативен план. Обсъжда се в контекста, че най-вероятно просто ще трябва, като част от този дигитален пропуск, просто ще трябва точно доказателство, че човек е вакциниран. Не се обсъжда елиминация, така да се каже, по принципа кой с каква ваксина е вакциниран. На същото време трябва да подчертая, че в Хърватия не се разглежда сега възможността за вакцинация нито с китайската, нито с руската ваксина. Хърватия изчаква, ако те бъдат одобрени от Европейската агенция, която се занимава с тяхното изпитание. Тук текат вакцинации с трите основни ваксини, с които държавата има договор. Трябва да отбележи, няма зелени коридори, върви само по приоритетни групи и дори хора като мен е. Аз не съм вакцинирана и няма и скоро да дойда наред, предполагам, защото не съм от приоритетните групи. Споменахте, че хърватската държава ще насочи усилия в туризма, че ще финансира този сектор. Дали ще има някакво преосмислене на туризма, обаче изобщо концепцията за големите комплекси, за all-inclusive, ще има ли така преосмислене към други неща, които са вече
по-адекватни на тази епидемиологична ситуация, като природен туризъм, спорт на открито? Две важни неща. Да отбележим, че в Хърватия туризма е основно перо във вътрешния брутен продукт. В добрата 2019 година преди кризата, той донесе повече от 9,5 милиарда, което беше 19% от БВП на Хърватия. Миналата година, независимо от кризата, въз основа на своята традиционна репутация и традиционна, така да се каже, публика, гости, които пристигат от Централна и Западна Европа, в условията на пандемия хърватският туризъм успя да реализира 50% от най-добрите приходи, близо 5, нещо милиарда евро. Не беше напълно съсипен и ударен. Въпреки това трябва да отбележа, че хърватският туризъм никога не е бил базиран на основата на олен туризъм. Хърватският туризъм е базиран на основата на добри, качествени хотели, но още по-широко разпространени места за индивидуален туризъм. Масово има къщи за гости, туристически, така да се каже, къщи, апартаменти, които се дават специфични условия под наем, но представени на стаи. И в момента още повече се разпространява построяването на много качествени, ефективни дървени къщички, които са не са трайни строежи, а се дават под наем буквално на самия морски бряг. Хърватия по природен начин беше тръгнала, а очевидно сега още повече ще експлоатира това, което се оказа много успешно, включително в условията на пандемия. Да. Туризъм, при който се стимулира индивидуалните гости едно семейство да имат собствен апартамент или къща, или бунгало на брега на морето, и където могат, така да се каже, да се посветят или на рурален, или на здравен туризъм, или на различни спортни активности, каквито, разбира се, държавата с прекрасната цена, 1000 км морска линия и с огромния брой острови предлага. Това наистина звучи като добра идея в тези времена. Благодаря ви за този коментар. Ако решите да тръгнете към Хърватия, добре е да знаете, че от 1 до 15 април страната ще допуска българските граждани, ако представят един от документите отрицателен резултат от PCR тест или бърз антигенен тест за коронавирус, сертификат за вакцинация или медицински документ за преболедуван COVID-19. Това беше и всичко за днес, а и за тази седмица. Ще се видим отново през следващата. Още в понеделник ще разберете как гласуваха големите български общности по света. Желая ви хубав уикенд. Не забравяйте да гласувате и вие. Сега останете с България в 60 минути. Довиждане!